side. Someone that's afraid to let go. You decide if you ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. Здравейте, пичове! Аз съм Тан Да Бест. Днес ще играем Need for Speed Most Wanted. Да, както знаете, не точно тя, но пак става. Да. Както виждате, играл съм малко. Защото няма кое да правя и да... Нека да почвам. Както виждате, това... Първата мисия я минах. Сега почвам с БМВ-то. Гон да я мина. Той е форт, който съм. А не? Ще го взема. Добре. Какво е това сега? Съм това турбо. И... Кой си даде това? Добре. Това сега моите BMW ли беше, неговата ли? Не знам, не знам. Дона е нашето. О, нашето е. Ако това правим. Имам това туна. Аз не мога държа на пътя. Ебах ти БМВ-то. Дигай! Сега ще помня да дигна 200. Мале, мале, мале! Полицаят няма да ме види. Ооо! Ще ме разсигни с тази кото е. Ама аз по-го страни ли ми? Ооо! Първи полицай умря. Газ! Е, това е! Защо и 70 може повече ни? Там ще... Е, гайд гръвта! Как е чинге? Кой ми лафиш, може клапа по твоята, бе? Хем прави дрифт, хем се струва. Сега да ме хванат. Газ! С удоволствие ще ги убия тия полицай. Обаче ще беше таковата. Айде! Пет или четвърти вече умря. Да му газ! Ей, това е! Много добър! Оооо, тука вече ще ги убим напълно. Ай, сектира, бе. Ай, сектира, бе. Какво правя? Става да си знам тука. Доброто има ще бъде малко трудно. Трябва да е кули ли имаме? А, ми ти бушите имаме. Не съм казвам ти правилно, кога да правя. Ще караме, ще караме с... Кое ще караме? БМВ-то. Опа. Ще бъде, ще бъде... Червен ли го направих? Неща червен. Абе бяло. Ще му сложим
Правя тото. Кото ми падне правя, ама... Искам състезание, искам състезание малко, малко да ги убим. Не, бе, по-чима кефши. Тук си играхме при малко. Yes, състезание! Сега умира всички. О, тук един бърз има. Не един. Но не първия. Сега ще бъда първи. Ще опитам поне. Шорщото БМВ, дай бяга така. Моето БМВ по-бързо от твоето. Твоята порта, майка. Малко дрифт. Както виждате, дълго се научих да карам. Тоже излагам. Участвах се. А, този пич има БМВ. А, иди да забинаха му. Трети. Е, да казвай. Само се участвах. Пу! Няма и срам. Само се хваля тук. О, не. Добре минах. Нямаш книжка, ако тук. Тук ми даваш бибитка, бе. Айде, гажде! Газ, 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 газ! Не, повече не може да дига. Ако не бях се ударил, ще ги разминам. Маля, оня още къде е. И пак ударих и пак. О, ето го втория, пич. Много много затмина. Айде! Да, по. Ами ми е през краткия път. Добре. О, не, чудих БМВ-то. Чего ще ме настига? И вот то спочем на детенавате. Не понял, как я. Но мы кипка гада труп. Аз сега не мога удържа на пътя. Дай газ. Трети. Кук тя за кола очукана. Добре хора, смятам да приключвам клипа. Дайте лайк, абонирайте се, очаквайте още видеа. Чао, чао от мене.